си държавник, хоругвоносец и стратег. Аскетичен и лъчезарен, свенлив и саможертвен. Ангелогласен и хладнокръвен, великодушен и безкомпромисен. Безстрашлив до дързост, постоянен до невъзможност, стоик. Нечут характер, тънък и строен, очи сиви, почти сини. Главният апостол на цяла България. От дом на дом, от кръстопът на кръстопът спираше той и хвърляше светлите семена на свободата, помтящи искри от сърцето си. И в черната нощ на робството и отчаянието, като рубини на звезди, пламваха революционните комитети в задимените кафенета на малките занаятчийски градчета, в прихлупените балкански колиби, поседенки и читалища. Навред гърмеше неговото слово.